Те гледате лице в лице. След оживлението вчера, днес разбрахме, че ли да среща между ГЕРБ и ППДБ няма да има. Борисов иска да е премьер, предлагал на Тарасов да е председател на парламента. Плюс някакви разговори с екипи. И докато ние тук позабравихме за Украина, макар и не съвсем, докато в Румъния на първо място, на първия тур на президентските избори, излезе крайен консерватор, симпатизант на Путин, противник на НАТО, Светът се завъртя, а ние сякаш замръзнахме. И на фона на всичко това вчера се появи нова партия. България може. Един от съучредителите е Кузман Илиев. Познавате го като анализатор. Сега стана съпредседател на новата формация. Защо? Здравейте, господин Илиев. Здравейте, госпожо Ризо. Наистина ли смятате, че има нужда от нова партия в страната ни? вие не смятате ли, че има нужда от нови партии в страната ни? Професионални, истински партии, не някакви олигархични черни каси, такива, които просто ние не сме ги виждали да се появяват от нищото, прекрасни политици. Аз мятам, че има нужда от партии, които са като сито за граждани, които във времето се борили за каузи, в един момент влизат и участват в политическия живот, защото определени теми в България, определени позиции не са представени. Добре, това е вашата логика, но смятате ли, че вашата телевизионна популярност е достатъчна? Не и се радвам. Защото от много отдавна, да не кажа, почти не се сещам, в България да има партии, които са създавани от долу нагоре. Тръгва се с идеите, бори се за каузите, минаваш през много унижения, подигравки, защото аз съм минал през подигравки в студията, за това, че 11 месеца преди войната в Украина аз казах, че ще има такава война. И хората ми се изсмяха, казаха, стига, какви са тези глупости. Ние не знаем за този конфликт. Аз съм го наблюдавал. Но аз съм го изстрадал стъпка по стъпка и съм намерил хора, които вярват, че тези проблеми съществуват и трябва да се дадат решение на тях и ние трябва да сме готови. В този смисъл не залагам просто на популярност, не залагам на гърбове, рамена и бицепси и така нататък, а залагам на убеждение, на послание, на верни прогнози, верни. Добре, ще поговорим за посланията, ще поговорим за вашите тези, но преди това искам да, да говорим за хората, които са около вас да. и с вас. Линия са председател Иво Рушчев, е бивш депутат от Възраждане. Да. Александър Маринов, който е част от партията, е бивш БСП столичен лидер, плюс председател на стратегическия съвет на Румен Радев. А, самия вие, например, бяхте председател на на бизнес-организацията на Алексей Петров. Какво може да събере човек от БСП от Възраждане, близък до Алексей Петров, в една политическа формация? Ма, чакайте, близък до Алексей Петров, вие знаете колко много митове и негативни коментари има за БТВ. Нали а -а -а. така? Да. Знаете Да. И ако някой дойде да ви каже, какво прави Цветан Кризов в BTV, защото някой си мисли още неща, вие какво ще му кажете? Вие е една професионална телевизия. Тя отразява всички гледни точки. Аз се боря всеки ден, кой си ти, че ще и ми кажеш, аз какво правя? Докажи се, направи нещо свое. Близък до Алексей Петров, топ то по е, тая лойка... Оглавихте и неговата бизнес организация. Сега това да. означава някакво доверие. Аз разбира се, Едва аз бях ли... поканен може... от покойния Алексей Петров. Бог го да прости човека, защото трябва да има и смирение, когато се говори за такива разбира хора, се, които са да на защо съм бил поканен? Защото във времето съм отстоял някакви каузи, борил съм се с -със аргументи и в един момент съм получил някакъв шанс. То, Без в... да го познавате преди това. Категорично обадил ми се, запознали сме се, предложим е лично, това не mm -hmm. е някаква тайна, а, Но той ви е харесал от, от изяви. От телевизионни изяви, изяви да, категорично, изяви. категорично. Е, не ме е да, харесал да, от това, че сме не, си пили не, ракията заедно. Със сигурност, защото аз не пиял, Неговата роля и, и в политиката, и в службите, на да е много интересна. Борисов, не знам а, дали забелязвате, няколко пъти много държи да подчертае, че ако не е бил Алексей Петров, с глобката няма да стане. Той посочи мястото, манастира. Тоест, странни, странни хора това... Какво означава, че ви нямате някаква идейна линия, а просто избирате лица? Не, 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 съвсем идейна е линията, напротив. И е, какво вие... свързва възраждане БСП с вас, например? И хората от възраждане, които са тръгнали да правят възраждане на времето, са правили един национално отговорен проект. В един момент те смятат, че това не е посоката, в която трябва да се върви. Александър Мариоф е един национално отговорен човек, който също изповядва тези. Национално отговорен означава малко по-консервативни възгледи пазиш нещо, съхраняваш, не ти харесва либералния глобализъм за смяната на пола на децата, истерията за това, че трябва да се воюва с Русия. Тези неща, и аз ги говоря от много време. Тоест, .е. светогледа е много сходен. Това, че някакви хора във времето са установили, че определени партии не изпълняват своята функция, именно да служат на националния интерес, а по-скоро се превръщат в нещо, като някаква такава клика, която е удобна на някого. И са решили да се отдръпнат политиката, но означава, че те нямат как да припознат нещо, което е ново и съвсем така с опита си. Между другото, тези хора са много полезни в изграждането на организация. И негативни опит опит, да не? Съгласете се. Аз а, си, че всеки може да бъде полезен. Аз, аз търся да. идеологическата Ето, към, аз ви обясни. и какво ви свързва. Категор... Това, че не иска да се сменя пола на децата и да не се воюва а, Това малко не. Да. Това, Това са най-важните теми за нас. Това Тези са най-важните. Категорично едното е мира и войната, която може да ни завърти като водовъртеж и България да изчезне, ако стане нещо в Черно море. Ние смятаме, че трябва да има диалог. Смятаме, че трябва да има дипломация. Това не означава, че сме проруски, защото и Тръмп иска същото. Моля ви се. Това е най пробърската позиция. Всички тези хора го искаме това. И аз мисля, че една голяма част от българите го искат и не са проруски, не са фенове на Путин. Само, че истерията направи така, че определени хора са с емблемата. И веднага ние казваме, те са такива страшни. Не, не са страшни. Това са нормални и добри българи, които искат да се обединят и да им се чуе гласа. гласа на нормалността. Това искат и това е нормалното. Другото е ненормалното. И между другото, трябва да ви кажа, че е много слабо представено. Ако сметнете и гласовете, ще видите, че почти те нямат, а винаги са в управлението, между другото. Защото, когато има един голям хигемон, който казва, този, който в момента ни харесва, винаги ще е в управлението, той винаги е в управлението. И когато Тръмп спечели изборите, те станаха тръмписти, обърнаха палачинката, така че и шеф Манчев може да ми ръкопляска. То от, ден, от днеска утре станаха консерви. Ние сме във времето позициите, всичките, които съм защитавал, сега застоя на тях. Няма никаква, нищо ново при мен. Добре, а аз обичайно съм разговарял с вас в качеството и на економически анализатор. Сега искам да видя като съпредседател на една нова партия, за да разбера възгледите ви. Вие казвате това е най-важното войната и смяната на пола на децата. Но аз ще ви попитам и за някои други неща. Смятате ли, например, че имаме нужда от. Превосъдна реформа и смятате ли, че Сарафов трябва да бъде избран от този висш съдебен съвет за главен прокурор? Ето конкретни да. въпроси. Въпросът е Много технически и той изисква една юридическа компетенция, за която аз не искам да претендирам, но имам отношение към проблема. Защото и той е точно. фундаментален. Тъй като ако нямаш съдебна система, която да работи, нямаш бизнес. Мога да ви го кажа със сигурност. Няма ли защита на частта собственост? За мен това, което се направи безпринципно от ПП и ДБ, да се смъкне на 13, Гласовете, с които се избира прокурора, за да може да бъде премахнат Гешев. Конънктурно, както между другото, Дарка, служебните кабинети на господин Певски и на господин Борисов, а сега си посипват главата с Пепел. Сега това е, е в основата на липсата на, всякакво, на всякаква развръзка по отношение на Сарафов, защото когато е толкова лесно да бъде махнат Гешев с тези гласове, сега е, е виждате колко лесно да бъде избран Сарафов. Ако бяха повече гласовете, това нямаше да съществува като проблем. Защото се правят правила ли, там, само по политически. има много малко хора, които биха гласували нещо. против. Както се казва, по-малко са от петте пръста на Позволете ми Пак да кажа... ще е... да бъде избран нека да, да проиграем хипотезата, че има и тайно гласуване. Mm -hmm. Защото с явното гласуване той ти става шеф и те изгонва. Знаете, че това е абсурдно. Никога за личности... Просто това е принципен въпрос. В България правилата се правят заради моментния политически интерес. Не заради принципа защото се правят от хора, които смятат да отидат в топлите страни и те си го и казват. Аз не смятам да отидам в топлите страни, аз от 15 години говоря, но и също ще продължавам да го правя, докато има България може. И след това. Как гледате на идеята на ППДБ да има санитарен кордон около Певски и новото начало? Трябва ли Певски М -м. да бъде включван в управлението? Вижте, ППДБ хубаво правят санитарни кордони, но не бяха ли в скута на Певски? Добре, аз питам сега. Да се посидим в скута на Певски и след това да кажем, че ще направим санитарен кордон и пак да му седем. Така ли? Да лъжим хората постоянно. Аз не искам да казвам нещо такова предварително. Демокрацията има ли е демокрацията? Има я. Някакви хора влизат. Къде е проблема? Че може да се купуват гласове в България. Там трябва да е проблема. А не конкретната, конкретната фигура, която... Даже, даже вижте колко ние лично го правим. Ако партията на Певски предложи нещо разумно, то какво другите трябва да кажат? Не, защото е просто Певски. Но ако Певски прави неща, с които застрашава България. Застрашава националната сигурност. Културните отношения, да речем с други държави. Затваря руски църкви, примерно, също което съм аз, аз ще кажа, това не е правилно. Давам ви конкретен пример, това То е излишно. Е, Вие, ако влезете в следващия парламент, бихте работили с певски с новото начало, ако ви се срещна интереса. И, и с и... Кирил Петков и с Бойко Борисов, и с Иванчо, и с Драганчо, и Петканчо. Не ме интересуват като личности, кои са тези хора. Много важни станаха. България е важна, важен е интереса на обществото. Затова са пратени държавниците там. Не конкретните фигури. Те много за важни се помислих. Аз това се опитвам да го кажа. Те не са важни. Гледаме предложението. Добро е, чудесно, правим го. Лошо е. Няма значение кой си. Ти не си важен. Ти си на трудов договор с обществото. Не го изпълняваш, не ставаш, не издържано, няма разчет, ще направи дефицит, не става. Какво ще ни... Колко можеш всичките да ни хвърлиш в затвора и да ни избиеш ли, така ли? Мислиш ли? Не можеш, защото като има примерно 150 хиляди човека за България, може ли 200 или 300, как ще стане това? Що трябва да се плашим? Що ми трябва на мене гръб, освен гръба на хората, които харесват тия идеи? Нямам нужда от гръб. Защото има една съдебна система, която може да ви повдигне на обвинение и от него нищо да не излезе, но 10 години да си стои на трупчета и вие да останете зависим, господин и ако Или. Българския народ Ей, не ме подкрепи нещо. политически, защото аз веднага ще кажа, че това е политическа атака. И не стана политическа звезда номер 1 на България. Че са политици, така им държаха и... и още им държат на някои разследванията леко така ги изсветляват някой даже, да ви кажа по тази линия. Да, да. Но ако тръгне нещо защото мен, защото аз знам, че това, което правя, заставам зад него, че е чисто. И тръгне чисто политическа атака, този, който я е направи, ще ме направи номер едно звезда на България. И това ще се обърне срещу него. И аз го знам. Само, че за да можеш да го кажеш... Смятате, че съдебната система не е толкова проблематична. Въпрос е, че тя просто а, няма хора, които да й отговорят адекватно, както вие казвате, че бихте го направили, ако срещу вас не, бъде не. повдигната официалност. система е една тотална бухалка и гумен печат на несправедливостта в България. Не знам къде ме чухте, че казвам, че не е проблемна. Казвам, че мога да го обърна политически, ако тръгнат срещу мен, защото иначе трябва да кажа, е, те ще ме хвърлят затвора, нищо няма да правя. Не, има начин да се измъкнеш в такава безумна ситуация. И вие сте права. Последната система е единственото което е важно за българските политически партии. Да го увладеят чрез квотите, да се настанят и да си правят схемите. За мен брутална реформа трябва да се случи именно там. Ето това са дребни неща, които ви дадах като пример. Но знаете ли, каквито и смени на формите да има в съдебната система. Говорих си с много юристи. Те ми казаха но, Докато няма морал, морални, смели хора, достойни, и подготвени, това, които да разбират от право. Да, тази система, ако ще да я смениме с всичките процедури, те пак ще надхитрят, защото вътре има слаби хора. Добре, а как а, гледате на това, което се случва с економиката и с финансите ни? А, казват, че има 18 милиарда, понякога някой твърди, че са 12, друг казва 18, все едно. Има едни предложения на финансовия министр, който предлага 20% ДД, ДДС и за ресторантьорите и за хляба, който предлага свърхпечалбата на банките да бъде облагана. И други такива мерки, които могат да ви изброят. Акцизите mm -hmm. на цигарите и алкохола да се увеличи и други. Как гледате на тези идеи на финансовата министър? Гледам като безпомощност. Тяка ручката вече е влязла, паднала е в реката и ние тичаме да вадиме в последствие кончето. Абсолютно безумие. От много дълго време аз казах. Проблема е е, че сме твърде социални, без да сме богати. Правим ни огромни социални разходи, които не знаем как да финансираме. След това обаче политическата безотговорност прави така, че не знаем кого да изкараме виновен. Само, че тази дупка зе и тя трябва да се запълни. И когато няма сериозни економисти, което ние притежаваме като организация, България може да събира такива експерти, хора с визия, които дълго време са го говорили, вие сте свидетелка, това, което се прави, овладяване на разходите, замразяване на доходи, които няма как да бъдат финансирани, изчистване на системата чрез анализ и економическия растеж в тази ситуация, когато се даде добра перспектива, той ще запълни дупката. Не вдигането паническото на данъците. Не вдигането на осигуровките. Не смазването на средната класа, която пълни бюджета и получава много по-малко отколкото дава постоянно и затова бягат българите в чужбина. Защото казват, аман, няма а, детска грина за детето ми. Аз и плащам данъците, отивам и доплащам частна отивам в болницата, плащам съм си осигуровките, айде 50%, айде под масата, още, защото не стигат, няма, няма искам добър доктор да си взема. Това е безумие. И тук, между другото, ето го поредното лицемерие. Казваше се, ние няма да взимаме дълг, ще изчистим системата, ни 12-13 милиарда, не знаем къде отиват. Взима се властта и продължават дефицитите, няма никакво изчистване на системата. Затова казвам, без твърде много обещания, малко по-смирено, прави се един функционален анализ реални мерки по някакво оптимизиране на администрацията, по-ефикасно харчене на парите, повече здрав разум и разговор между партиите. Разбрах. Да. Отношението ви към еврозоната, колкото е по-бързо, толкова по-добре или. С еврозоната е специфично, защото там имаме грешно поставен въпрос евро или лев. Лева е обвързан е, с еврото с е, фиксиран валутен курс. Това е много важно. Българите трябва да го знаят. Ако ние харчим на червено е хазната и харчим като обезумели. В един момент хазната трябва да вземе тия пари от някъде, защото е на дефицит. Международният фонд казва, ще ви дадем, отвържете курса и го променете в ощърп на българите, преди да влезете в еврозоната. Това е много важен системен риск за всички бордове, не за нашия. Затова при нас това, което казваме, има огромен риск да направим порази с българските пари на хората. Затова при влизането в еврозоната, вътре, когато се влезе, натиск върху Европейската централна банка да спре да печата пари. Ние да ги натиснем. Нали, затова сядаме на масата там. сяда нашия централен банкер, сяда на равност тях и казва, спрете да печатате пари. Този съюз, нали, това, това, е да си на, там на трибуната. Това, което междувременно обаче трябва да се направи, е да пълним нашите резерви с злато, за да можем да обезпечим системата и добри експерти в България да започнат да говорят Тоест... какви парични системи а, се появяват беше, по света. Колкото по-бързо или... По-добре или колкото по-бавно, толкова по-добре? Според мен големия риск в момента е да не влезем в еврозоната, но еврозоната не е панацея и хората трябва да го знаят. Но в хоризонта далечния ние трябва да мислиме за това на къде се развиват паричните системи, защото еврозоната, така както управлява Европейската Централна банка, е проблемна. Само да ви кажа, госпожо Ризо, понеже нали, така питате по-бързо ли. 99-та година, не ние с вас, приемаме борда, т.е. връзваме се за еврото. Той тогава е било марката, става еврото. Това е факт от рълността. И който не се съобразява и прави дефицити, застрашава парите на българите. Цели поколения могат да страдат от това. Съвсем накрая сме на нашия разговор, даже надвишихме времето, но все пак, кой е най добрият български политик в момента според вас? Аз не мисля, че ние имаме суверенна политика, за съжаление, от 80 години назад. Преди е било Москва, сега е Брюксел и Вашингтон. все тоди. пак, както се казва, сигурно гласувате. Да, да, гласувам, и... но за, за, за това правя партия. най Но в, в историята... Радъв... Радъв е добър, солиден политик. Най-добрия ли? От сегашните е един от най-достойните. Но в историята имаме Стамбулов, в историята имаме Борис Михайлов. Аз говоря нали? за сегашните политици. А... Сегашните са ми беззъби. Сегашните не отстояват националния интерес и се кланят на изток и запад. Аз не харесвам такива хора. Раде стои достойно, да, факт. Благодаря ви за разговора. Благодаря за заността. А след рекламите в студиото ще влезе Ваня Григорова.